Добър вечер! Чуващи и нечуващи, благодаря ви за това, че вие сте тук и заради това, че ме поканихте. Темата, която ще ви представя, е разбиването на бариери между глухи и чуващи. Сега ще говорим за това каква е разликата между чуващите и глухите хора и как може комуникацията и работата да върви заедно. Сега, за нечуващите или глухите, жестовия език е основен за комуникацията на глухите хора и го използват най-често визуално и писмено с жестов език. Те четат по устните и по физиономиите, докато при чуващите говоренето е основният начин за комуникация. Това е един от основните начини, по които комуникират хората. Глухите хора могат да анализират и да се идентифицират себе си като хора, които са горди с жестовия език, гледат себе си като част от едно малко общество и една малка култура, докато при чуващите идентичността може да не е тясно свързана с слуха. Чуващите не се идентифицират с... Само, че ми изчезна. Секунда само. Да. Чуващите се идентифицират не е тясна връзка с слуха и обикновено пак ми изчезна. Глухите и чуващите се идентифицират по различен начин. Глухите хора си взаимодействат чрез визуални неща. Зрителният контакт и физическия контакт са по-важни при тях. При чуващите взаимоотношенията могат да варират значително в зависимост от темата, от контекста. Глухите също като видеа и текстови съобщения, това играе много важна роля в комуникацията, заедно с помощни средства, различни технологии, лаптопи, таблети, телефони. Чуващите, при тях също играе важна роля, но чрез по-голямо фокусиране върху аудиовръзката и забавленията. Глухите не се гледат като хора с увреждания, а по-скоро като нещо като култура и като езиково разграничение. Много често се сблъскват с дискриминация, емоционално свързване. Глухите често гледат на медицинска точка и могат
да имат могат да имат погрешна представа или различни стереотипи. Чуващите могат да имат погрешна представа или различни стереотипи за комуникацията с глухите и при глухите. Има разлика между глухоням и глух човек. Глухия не чува нищо, но той може да говори с глас. Той има глас и може да го използва. Докато глухонямия човек не чува и не може да говори, говоренето с висок глас и викането, то няма как да помогне на чуващите, нито на глухите, да се разберат един с друг. Сега ще ви разкажа малко за себе си. Казвам се Румен. Моето семейство е чуващо, но аз загубих слуха си от мъничък. Учих заедно с чуващи в масово училище с чуващи деца. Като първоначално моето семейство беше много трудно да комуникираме заедно и да се учим заедно. И дори те да знаят български жестов език. За всеки случай ги научих на азбуката. Те ме записаха за всеки случай при чуващи. Когато станах първи клас, когато станах първи клас, откриха, че не са сигурни за моето бъдеще и избраха да уча в училище с чуващи деца, което ми дава повече възможности за развитие. Завърших бакалавър графичен дизайн в НБУ и визуална комуникация, магистър. Все пак практиката е по-важна в работата ми. В пазара на труда да се включа беше голямо предизвикателство, заради това, че не чувам. Даже беше почти невъзможно. Открих стрес. Опитвах се да създавам интуитивни образи за уебсайтове. От много време мечтаях да се занимавам с това и има голямо желание да работя в тази област като UX и UI дизайнер. Този слайд, който виждате, аз съм единствения глух човек, нечуващ, който работи в Телерик. Записах в Телерик, за да усвоя умения и за да подобря уменията си като UX и UI. Като аз съм единствения напълно глух човек, който е в академията и се справям с възможностите между нечуващи и чуващи хора. Сам се усъвършенствам. Много искам да работя в екип, но от тази академия се притесняват за това как ще участвам
и как ще ме възприемат. Когато се запознах с участниците, колегите на живо, разказах за себе си, как си усещам, че те ме приеха перфектно и винаги съм искал да ме възприемат и да участвам в комуникацията и това да не ме спира да пробвам, да участвам в света на чуващите и да съм вътре в него. От интервюто до до това да използва текст, премина успешно в първия модул за UX и получи перфектни резултати. И премина на 100%. Второто ниво за прототип също на 100%. Третото ниво за текст използване на 100%. В момента работи за UA. И продължава с пълна сила да работи за тези неща. Как да се запознаят с екипа. Разбирането е начин на хората, е начин за контактуване и комуникация с глухите хора и това е отрешаващо значение, както и насърчаването и подкрепата, взаимното уважение и съпричастност. По този начин може да се направи пълноценно обучение за постъпване на работа в такъв живот, който се сблъсква без различия, да няма бариери, да няма проблеми с комуникацията, защото за такива хора е много трудно. Повторение на казаното в работа и извън работа. При нужда трябва да повторите това, което се казва, или да покажете визуално подробностите и информацията на глухите. В дясно може да видите пример как чуващ и глух човек може да комуникира. Като колегата предава информация към глухия човек, обаче не е много ясно и глухия моли чуващия колегата да му повтори и да му покаже по-визуално, при което чуващия човек, чуващия колега му показва по-ясно, визуално какво представлява и тогава вече всичко за глухия човек става по-ясно. Как комуникира той с екипа? С открита комуникация. Това е от ключово значение за работата като глух UX дизайнер в фирмата. В днешно време технологиите, както знаете, се развиват като самолет безкрайно бързо и това означава, че има вече много начини за взаимодействие с различните екипи и хора, от устна до писмена комуникация, чрез изпращане на SMS-и, имейли. Това е от основно значение за добрите резултати в работата. Събирането на идеи, обратна връзка и разбирането между дизайнерите. Задължително трябва да има открита връзка, обратна връзка от екипа.
Това са инструменти, като споделяне, помагане за организирането на техните задачи и на отговорностите. Има различни инструменти за управление и сътрудничество, които улесняват достъпа до това екипа да се движи по правило. UX и UI дизайнерите силно разчитат визуално нещата, а глухите също възприемат много визуално нещата. Те много се заглеждат върху подробностите. Той ви задава въпрос дали може да четете по устните. Сега ще ви покажа едно кратко филмче, едно кратко видео, което е 4 минути. И е точно свързано с темата за четенето по устни, което глухите хора практикуват много често. When I was really young, probably kindergarten or first grade, I have a much older brother, and we'd go out to recess, and there was this older guy, he might have been in like 5th or 6th grade, that always used to pick on us, and I didn't really know what to do about it, and I definitely looked up and completely trusted what my brother Today we went to a high school and I pet I was posing for a picture with all of my girlfriends when all of a sudden one of them reached over. Can you read my lips? Can you read my lips? Can you read? Can you read my lips? Can you read her lips? Oh my God, Clementine loves bread. She stole a loaf off the counter. Can you read his lips? I have 2 dogs, one boxer, she's 7.5, and one mixed breed who's 8. And recently, I am deaf, but my word. What the is a hearing one? I rely on the visual, not the auditory. The word lip reading implies reading, like reading a book Whose text is legible and clear. But the human face isn't a book, and lip reading isn't reading. People mumble, people talk fast and laugh loudly, people have facial hair like occupants, lips like sphincters, people cover their mouths, people have accents. But real conversations don't take place in the studio. Growing up, I used to... I'm putting together a puzzle without all the pieces. I look in on your mouth. I try to grasp with one sense information intended to another. There have been times when I've questioned why I even tried to read. The way through this swamp, when I could just use sign language. Some deaf people choose to do just that. It's like a different world. A world filled with rich expression and culture. When people sound, they come alive. But I know I want both worlds.
Communication is never a given. Tuesday, I woke up, had a And rash. she just pulled my dress down. And When I was little, my family got a cat. Like, why don't you Wednesday just hit him in the face? held That was like the last thing that I ever guinea wanted. pig. Last winter I learned how to ski. ski. I only cried twice. But when the reading works, when I focus on one natural face and launch into a conversation, something clicks. Right then, I feel something extraordinary. implies reading connection. Connection. Знаете ли, че водолазите използват жестовия език под вода, за да си комуникират? Светът е различен и ние искаме да бъдем в един свят. В заключение, някои чужди хора имат погрешни схващания за глухите. И тяхната комуникация и погрешната комуникация на разбирателството може да бъде ключово. Може да задавате въпроси за глухите, на него са му задавали различни въпроси, като какво правиш тук, като не чуваш, или много съжалявам, че си глух. Това е всъщност безполезно и няма нужда от такива коментари. И UX дизайн показва, че е възможно глухия човек да работи в екип и да помага за създаването и приобщаването на преживявания, ако се приеме като равностойно. Благодаря за вниманието. Може да се свържете с него чрез LinkedIn. Ще се радва много да си пишете, да развивате комуникация. Ще бъде голямо удоволствие за него и благодаря за вниманието. Това е жеста за обичам те, международния жест.